Добър ден и благословена събота казвам на всички. В началото ще се помолим. Благи Татко, в името на Исус заставаме пред Теб и Те молим да простиш греховете ни. Молиме Те, онази скъпа жертва, която си дал на Голгота, да бъде валидна за Твоята църква днес. Да умиеш и чистиш греховете ни със скъпоцената кръв, която е пролята там. Моля Те и за Твоя Дух да бъде тук, Той да нареководи, Той да завладее сърцата ни, за да може ние всички покорно днес да се смирим и се поклоним пред Теб. А за Словото, което ще говориш чрез Твоят инструмент, моля Те, то наистина да вземе място в живота ни, в сърцата ни. И нека чрез всичко това, което ще върши днес, да се прослави само и единствено Твоето велико име. Приеми нашият поклон и благодарност в името на Христа. Амин. Нека да седнем, ще чуем една песен от хористите.
Уважаеми присъстващи, любезни брати и сестри, колко благодарни трябва да бъдем за това, че Исус Христос е платил цената, за да ни измъкне от лапите на греха и смъртта. Много често заставам пред ковчези и си казвам, ако Христос не бе победил, за какво да стоя там, какво да говоря? Но знам, че този, който ни е възлюбил, даде награда, благословение и спасение. Римляни 5 глава 12 стих ни връща назад, за да погледнем това, което Христос е направил за нас, та да може всички, които изповядваме Неговото име, да не сме хора, които сме дошли тук само за да си губим времето, но хора, които истински вярват и разчитат на това, което Той направи за нас. Затова както чрез един човек грехът влезе в света и чрез греха смъртта и по този начин смъртта мина във всичките човеци, понеже какво направиха? Всички се грешиха, така чрез един човек дойде и живота за мен и за теб. И този, който ни възлюби толкова много, трябваше да мине през определени пътища, трябваше да дойде като безсилно бебе, невинно същество, да бъде гонено и мразено още от пелените, за да може ти и аз да можем да получим отново небесен статут, да се отидем там, където Господ ни е приготвил място. Исус Христос трябваше да мине през Пилат, трябваше да мине през унижение, трябваше да мине през неразбирателствата на своите ученици, през тяхното неверие, във времето, когато не можеха да издържат дори и един час да останат будни с Исуса. Исус трябваше да мине оттам. И там, където хората бяха победени, Исус бе победител. На Исус никога не му се додряма, както на учениците. На Исус никога не му беше второстепенно задачата, поставена от Неговият Отец за спасението на хората в този свят. Скъпи приятели, дойде времето, когато Христос увисна на Голгота. Това сякаш даде край на онова, което апостолите очакваха да вършат и да правят в живота си. В Библията ни се казва какво се случи в онази нощ. Странното е, че точно в тези случаи, когато Христос увисва на Голгота, по-активни са жените от мъжете. И ние сутринта го загатнахме. Жените бяха по-смели да стоят до Исуса, отколкото мъжете. Странна работа. Уж мъжете сме смели. Трябва да си признаем, че на моменти жените ни превъзхождат. И това е истина. Повярвайте ми, жените ни превъзхождате. Ние пищим някой по-силно от вас. Хората сме винаги променливи и затова в Библията ни се казва, че точно тогава, когато бяха преживяли апостолите точно тази трагична смърт на Христос, това беше причината мнозина от тях да бъдат объркани, да не знаят на къде да върват и какво да правят. И тогава в Библията ни се казва как продължиха да действат в случаите, когато дойде объркване и разочарование. В Йоан 20 глава, а в първия ден на седмицата Мария Магдалена дойде на гроба сутринта, докато още беше тъмно. Странно ми е, че жените проявяват смелост. Кой би отишъл на гробищата, докато е тъмно? Моля? Кажете ми, кой ще отиде, докато е тъмно? Отговорът е почти никой. Но ето, че Мария имаше нещо по-различно. Желанието да разбере, желанието да отиде да се докосне до своя спасител беше неудържимо. Знаете ли, че в любовта какво няма? Няма страх. Когато обичаш някого, нищо не те плаши. И ние трябва да знаем, че любовта, която изпитваше тази жена към Спасителя, бе наистина
похвална, защото мнозина, които трябваше да въздубят Христос както нея, за сега бяха се скрили в една стая, даже не смееха да си покажат носовете, да не би да ги хванат и да ги затворят и тях. Да не би да ги хванат и да ги разпънат на кръста, защото практиката беше за изобличение на народите всички да бъдат, ако помните, там на кръста. Затова в следващия стих ни се казва: сутринта рано, докато още беше тъмно, видя, че камъкът е отвален от гроба. И втория стих: затова се затича и дохожда при Симон Петра и при други ученики, когато обичаше Исус. Кой беше той? И им каза: дигнали Господа от гроба и не знаем де са го положили. Бяха шокирани. Не стига, че беше умрял Христос. Сега още един проблем заставаше пред тях. Те не знаеха къде е техният Господ. Скъпи приятели, те имаха ли пророчества за това, което ще се случи? Имаха пророчества. Кое от всичко бяха запомнили? Нищо. Исус беше казал, че на третия ден той е храм, когато вие ще разваляте, аз отново ще го възстановя. На третия ден ще възкръсна. Само че учениците бяха забравили тези моменти и сега третия стих казва какво правят. И тъй Петър и другият ученик, много странно защо на другият ученик не му казват името. Петър и другият ученик излязоха и отиваха на гроба. Следващия стих. И двамата какво правеха, брати и сестри? Тичаха заедно. Но пак другият ученик, не е пак записано името му, надвари Петра и стигна пръв на гроба. Петър отново загуби. Петър не обичаше да загубва. Петър искаше всички да запомнят, че е той Петър. Някой път не ни харесва, когато ни поставят на втора линия. Някой път не ни харесва, когато не ни зачитат достатъчно. Когато на нас не ни се дава най-почетното място в църквата. Четвъртия стих тогава. И двамата, четвъртия брате, и двамата тичаха заедно, но другият ученик надвари Петра и стигна пръв на гроба. И тогава петия стих казва: и като надникна, видя плащеницата сложени. Но пък имаше друг проблем. Какво това като тичаш? Но не влезе вътре. Абе, изтичах, отидох, пръв видях, пипнах, ама не смея да влизам вътре. Защо ли? Защото, скъпи приятели, има някои неща, с които трябва да се преборим. С неща, които трябва да си признаем, че имаме проблем. И това е точно истинската вяра, която трябва да имаме в Бога. И тези хора, които ще вземем от Господната вечеря, ще трябва първо да проверим себе си. Не толкова дали сме верни, а изобщо дали имаме вяра в този, в когото сме повярвали някога. И тогава петия стих. И като надникна, видя плащеницата сложени, но не влезе вътре. Подчертано е втори път. Тогава идва един от по-бавните ученици, но с по-голямо мнение за себе си. Следващия. След него дойде Симон Петър и какво направи? О, директно. Влезе в гроба. Видя плащениците сложени. Смелостта му не отсъства. Петър беше смел човек. Чул съм за хора, които са слагали, залагали са пари, кой ще отиде вечерта на гробищата и да донесе оттам кръст. И аз чух за младежи. И един младеж, за да се докаже пред момичетата, отиде, донесе кръста и като го донесе, не го даде, а го удари човека по гърба с него и го счупи. И като чух това, го питах, не се ли боеше? Не бе казал, в този момент не се боях. После каза, като дойдох вече, чак тогава се изплаших. Скъпи приятели, какви чувства има в сърцето ни, когато заставаме пред Бога, когато заставаме точно пред символите на смъртта и възкресението. Ние в момента с вас, ако трябва да сравним Библията, къде сме в момента? Къде сме в момента? Той е Господът, ама къде сме в момента? Той влезе. Точно ние в момента влизаме в гроба.
И там ще намериме какво? Възкръсналият Христос. Не онзи, който умря. Ние ще намерим плащеницата, ние ще намерим това. Но какво ще се случи? Ще вземем символите в чест на възкресението на Христа. И беше плащеницата там и всички я видяха. И ние затова покриваме често пъти това символ на това нещо, което се случва, но Библията ни предупреждава още какво се случи. Седмия стих. И кърпата, която беше на главата му, не сложена при плащеницата, а свита на отделно място. И ние знаеме вече, много хора може би са чели тази важна част, че преди да дойде един господар, той какво прави? Слага се настрани това, защото показва на слугите, че господарят скоро ще се завърне. И Исус точно този момент използва. Тази страна едното, тази страна другото, което означаваше, да, мен може да ме няма тук, но аз още не съм си свършил до край работата. Така че ме чакайте, аз ще дойда. Приятели, брати и сестри, от тогава всички ние чакаме нашият Бог да изпълни обещанието си. Господ ще изпълни това, което е обещал, само че въпросът е тези, които сме там в момент. Какви чувства изпитваме? Какво правим? Защо другите не дойдоха? Защо само двама изтичаха? Нали бяха 12? Даже се казва се смъртта на Христос, бяха 70-те събрани. После станаха около 120 по време на какво? На 50-ницата. Ама тук виждаме само двама души, които тръгнаха, излязоха. Господ Бог иска да ни предупреди. Тогава влезе 8 стих. Другият ученик, който пръв стигна на гроба и видя, нещо се случи с него. Не подценявайте Господната вечеря, защото това е време, в което Бог отново ни връща към вярата ни, към убежденията ни. Всеки път, когато вземете от този хляб и пиете от това вино, възвестявайте смъртта и възкресението на Христос, докле да дойде да ни вземе, за да бъдем там, където е. Какво благословение за нас! Смъртта иска да ни погуби, всички да умрем, да загубим близките си, да плачем, да сме окаяни. Исус казва, дерзайте, аз победих и скоро идването му ще бъде. Защо? Ние ще изпреварим ли починалите? Няма да изпреварим починалите. Първо Бог ще се заеме със смъртта, която се опита да отнеме възможността на човека да остане завинаги в Божието присъствие. И сега най-благословеното нещо, което преживяваме, 9 стих. Защото още не бяха разбирали писанието, че той трябваше да възкръсне от мъртвите. Брати и сестри, Господната вечеря е за хората, които разбират писанието. Да си дадеш сметка за това, което се случва и за това, което ти говори Господ. Какво ще правиш за Господната вечеря? Пак формално. Бог каза, до кога? До кога няма да включиш умът и разсъдъкът си, за да разбираш дълбочината на това, което ти говоря? До кога? До този момент, в който Святия Дух ще трябва да изпълни отново умът ми, за да ми напомня истината, че Исус трябваше да умре. Но не беше толкова страшно. Но сега трябваше и да възкръсне. Но не беше толкова страшно. Но по-страшното е, кой ще повярва в това? Кой ще повярва в тези неща? Тогава Библията ни казва, че имаше проблем с учениците. Проблемът беше дали те ще приемат. Точно този, за когото се говореше в Библията. И тогава Божието Слово ни предупреждава, че грехът, появявайки се в нас, не бива да бъде подминат, защото само когато го поставим при нозете на Христос, умът ни ще се отвори за истината. Виждали ли сте хора, които върват в грешен път? Няма как да му помогнеш, ако той просто не спри и не те вслуша. Някой път ми казват, не това. Ей, тук направи това. Абе, ти мене ли ще ме учиш? Има моменти, когато гордостта ни е в повече. Не искаме хората нас да ни учат. Ние може да ги учиме. И много често ми се случва, когато пътувам някъде, хората не ме знаят, че съм пастор. И
някой седне до нас и почне да говори за Бога, и аз какво да кажа? Ти мене ли ще ме учиш, бе? Как ще постъпя? Гордостта ще се преглътне ли от мен? И някой път ми е интересно. И ми говорят, трябва да вярваш Господа. Ако не вярваш, ще умреш в ада. И аз слушам. Трябва да му помогна да каже Евангелието. Няма нужда да му кажа, чакай малко, чакай, ти грешиш. Слушай, защото Бог има моменти, в които Той ще трябва да те върне отново в първи клас, защото урокът, който трябва да си го взел, не си го взел. Вярата още ни се колебае между две мнения. Аха, да взема ли, а да не взема. А да съм при Бога, а да не съм при Бога. Само Той може да изкупи греховете ни и чрез Неговите рани ни да получим и освобождение, ама и изцерение. Изцерение, брати и сестри. Днес Господ ни предлага спасение, за да може църквата да бъде побеждаваща и триумфираща над лъжите. На кого? На Сатана. Триумфираща църква. Победител. Братко и сестра, странното е, че в тази църква всички други побеждават, само ти не побеждаваш. Бог казва, не, и ти искам да победиш. И ние ще вземем Господна вечеря. И тая Господна вечеря пак ли ще е с караници? Пак ли ще се бутаме кой пръв? До кога няма да се научим? Бързайте да се отдавате почит един на друг. Това не можаха да го научат апостолите до последно. Не можеха да се отдават почит. Сърдеха се, караха се, смущаваха се. Накрая имаха проблеми. Тогава Исус трябваше да мине при тях. И да им покаже, че пътят, по който те върват, няма да бъде полезен за тях. Тогава наля вода, каза Йоан 13 глава, вода в умивалника. И какво направи? Започна да мие нозете им. И това беше сега объркващо. Как един господар, когато чакаме да бъде Месия, Спасител, сега ще се превръща в слуга? В нашите представи господарят не може да бъде слуга. Но тогава Исус каза, който иска да бъде пръв. Братко и сестро, пръв искаш да вземеш легена, вземи го последен. Пръв искаш да си там, вземи последен. Можеш ли? Можеш ли? Отгора само вие ще дадете, че аз го нямам. Така че, след завършването на конфликта и след това, което те преминаха като проверка на тяхната вяра и изпит, ние трябва да знаем, че Бог е този, който ни показва пътят на изкуплението. Само тогава ще мога да взема Господна вечеря, когато аз призная отново и отново възкресението и смъртта на Христос. Само тогава, когато вярвам, че Бог е жив. Слушам едни изказвания на хора, които казват, ние вярваме, че Господ ни оставил да вярваме, че дори да не вярваме както трябва, то Неговата вяра ще бъде вместо нашата вяра. Вярно или невярно? Лично ще дойда при Бога. Лично Господ ще ми каже, ако вярваш, вземи. И когато ние вземем от хляба, какво ще правим? Ще признаем, признавам те, Татко. Признавам те, че си мой изкупител и спасител. Приемам те за мой господар. Това трябва да бъде молитвата ни. За какво се молим? За какво се молим по време на Господната? И тогава, когато призная величието му, тогава Господ казва, аз ще бъда това за тебе. Аз ще бъда възкресението. Аз ще бъда живота за тебе. Тогава, приятели, брати и сестри, вътре в мен се случва нещо, което наистина ми помага да се разчупи онова, което се нарича смущение или съмнение. В Библията ни се казва, че Исус зададе въпрос, жено, защо плачеш? Когато взимаме Господна вечеря, въпросът е и на Господа, ти защо плачеш? Защо плачеме? Когато вземеш Господна вечеря, защо? Хайде да го прочетеме заедно 15 стих. Каза Исус, жено, защо плачеш?
Отговорът е във въпроса. Кого търсиш? Тя като мислеше, че е градинарят, каза му: Господине, ако ти си изнесъл, ако ти си го изнесъл, кажи ми къде си го положил и аз ще го дигна. Следващия стих. Каза Исус: Марио. Тя се обърна и му рече на еврейски: Равуни, което значи учителю. Следващия стих. Каза Исус: Не се допирай до мене, защото още не съм се въздигнал при отца, но иди при братята ми и кажи им: Възнасям се при моят отец и вашият отец, при моят Бог и вашият Бог. Брати и сестри, кога Исус се възнася на небето? В неделя? Кога се възнася на небето? Дайте библейски стих. Как? Възкръсна. Ама, вижте какъв разговор се води. Не се допирай до мене. Аз давам отговора. Защото още не съм се... Колко дни след това? А, благодаря. Брати и сестри, сега искам да помогна малко. Думите на ония разбойника: Истина ти казвам, днес ще бъдеш с мене къде? Па Исус още не беше там. Разбирате ли, с мъдрост от Бога трябва да четем всеки стих. Каза Исус: Не се допирай до мене, защото още не съм се възнесъл при отца, но иди при братята ми и кажи им в Тюстендил: Възнасям се при моят отец. Но и при кого? И вашият отец. При моят Бог, но и при вашият Бог. Така че когато ние взимаме Господата вечеря, защо го правиме? Затова, че нашият Бог къде е? Чакаме да се завърне. Онзи, който ни обеща, че ще дойде като Бог на боговете и цар на царете, ще дойде скоро. Само че, брати и сестри, имаме проблем с разклатената ни вяра. 18 стих и завършваме. Мария Магдалина дохожда и известява на учениците, че е видяла Господи, че Той е казал това. И тогава в Библията ни се казва по-натам. А вечерта на същия ден, първият на седмицата, когато вратата на стаята, където бяха учениците, беше заключена, поради страхът от юдеите, Исус дойде и застана посред и каза: Мир вам! И като рече това, показа им ръцете си. Брати и сестри, съмнението беше голямо. Абе, къде Исус ще възкръсне? Не може. От другата страна Тома каза: Докато не видя, няма да повярвам. Другата страна: Жено, ти си луда. Привидяло ти се, ангели си видяла, духове си видяла. Това не е Исус. Брати и сестри, кого виждаме ние при Господната вечеря? Ако не виждаш Исус, Господната не е истинска за тебе. Но ако тук виждам моят Спасител, тогава и като рече това, показа им ръцете и ребрата си, и брати и сестри, винаги трябва, след като вземем Господната вечеря, зарадваха се учениците, като видяха Господа. Ние чрез символите на това, което ще вземем, ние днес виждаме Бога, защото Той ни остави точно това от себе си. Правете го за мен. И ние го правиме. И му казвам: Господи, много искам скоро да те видя. Представете ли си Божиите очи? Какви са? Какви са Божиите очи? Мили, но и строги. Мили за онези, които го приемат чрез вяра и признават своята окаяност. Окая нас човек. Кой ще ме избави? Благодарение Богу има избавление. И днес ще вземем Господната вечеря. И тогава Исус Христос дава точно това разяснение, че трябва всички, които заставаме пред Него, да приемем жертвата, която е дадена за греховете ни. Ние, когато ще умием нозете си, ще се смирим. Смирен човек пред Господа. Смирявам се. Моята гордост. Костюмът ми е от Армани, да не мисля, че е такъв.
костюмът ми, да не го изцапам сега с водата от легена. А па точно па с него ли трябва да умия нозете си? Що ме подценявате? Дайте ми някой от моя ранг. Да живее тук по тия къщи, нали знаете кои са? Триетажните с асансьор. И ако дойде някой по-малоценен, по-маловажен, даже и безработен, що ме подценявате с него? И ще се разсърдя на дяконите. И често пъти ни се сърдят дяконите. Защо ми правите това? И ни казваме, брат, независимо кой. Абе, айде казва независимо кой. Кого ще избереш да умиеш нозете си, скъпа сестро? Пак от миналата година същата. А сега би ли искал да промениш? Вижте колко брати и сестри сме. Какво ще направите? Мислете. И ако аз учител ви умих нозете и Господ, 14 стих на Йоан 13 глава, какво сме длъжни да правим и ние? Какво сме длъжни? И тъй, ако аз Господ и учител ви умих нозете, той вие сте длъжни един на друг да си миете нозете. Приятели, пътят към небето е през легена. Простете ми, че така ви го казвам. Пътят към небето е първо да умиеш нозе. Дали ще можеш? И как ще го направиш? Ако го направиш като Исус, блажен си. Нека и ние да преминеме към умиването на нозете. Ще помоля само дяконите да дадат наставления как ще протече умиването на нозете. Хайде, Таня, чакаме те. Дайте микрофон, изчакай. Че отвън трябва да чуят. Моля, приятели, пуснете. Добре, работи. Значи ще минем така. Жените ще минат във втората зала, а мъжете ще бъдат отвън. Ако някой си умил нозете дома, може да се останете тук. А тези, които не са се умили, ще минеме жените във втората, мъжете отвън. Да, само имам една молба. Не взимайте веднага легени, за да се трупате пред вратата. Дяконите ще кажат, хайде следващите 5, следващите 10. Тогава вече може да се включите, но няма нужда да стоите пред вратата, бутаници и така. Или пък ако стоите, бъдете по-въздържани. Вие ще дадете сигнал, коя редица да излезе. Добре? Аз ще помоля по време на Господната вечеря, тези, които сте в края на седалките, че си останете седнали, за да можем по-лесно да минем с таблите. Благодаря за разбирането. През това време ще спеем някоя песен, ще се чуе опитност или ще има въпроси и отговори. Добре, някой иска ли да разкаже своята чудна опитност? Добре? Има ли някой, който иска да разкаже? Добре. Тези, които излизат, излизат служебно. Изчакайте малко, те ще ни кажат. Добре. Ами, тогава, айде, сестро, заповядай. Сестра Здравка. Благодаря на Бог, че имаме жив Бог. Един от синовете е в София. Имам два сина в София. Единият се разболя. И аз какво да направя, като ми се обадиха, я викам, Боже, какво да направим? Смили се на тях. Помогни да оздраве. И отидох при тях. Отивам при тях, той беше вътре легнал. Много беше болен. Я
Седнах пред нозете му, викам, Боже, моля ти се, измили се над него. Ти си великият спасител. Благодаря на Бог, че чуе молитвите ни. Я вечерта се върнах и он друга, мина, после дойде в съботния ден при мене дома. Благодаря на Бог, че го издигна от леглото. Слава да е на нашия Бог, за това, че Той винаги е готов да ни избавя. По молба на главния дякон, моли да останем вътре, защото отвън има достатъчно хора, които вече са атакували легените. Нека малко да се потуши отвън, нали, навалицата, след което те ще ни дадат знак, за да може да излезем по 20, по 20 и така ще излезем навън. Сега има ли някое предложение за песен, да речем, или ако има някой да разкаже своя опитност, сега е момента. Да? Добре. Ами, дайте някоя песен да изпеем, предложение. Да? Нямаме хармонист ли? Ще пееме така. Има ли някой любима песен или няма? Моля? 250. Позната ли е песента за църквата? Добре, братя, дайте да видим песен 250. Добре. Който знае песента, да даде тон. Знаеш ли я, сестра Найденка? Може да запееш и ние след тебе ще... Сестра Николина, предложи и ти песен, коя беше? 181. И първа, да не би, и втора да имаш предвид. И втора, добре. Значи и втора. Добре, при теб, о Боже мой, добре.
Така, приятели, ако има някоя опитност, брат Пепи, заповядай, брате. Щях да кажа кмета, ама се въздържам. Заповядай. Малко съм притеснен. Благостен на Салата. И благостен да бъде всеки един подел, който се нуждава от Бога. Искам да кажем една опитност, какво преживях с моята съпруга. Малко се такова, мам. Извинявам се, взимай въздух. Тази редица може да излезе, ако някой още не си умил нозете. Може да включим и втората, защото виждам, че малко хора. Нека тази редица, ако има някой, който... Благодаря. И искам да кажем тази опитност, която преживях. Вижте, една сутрин ставам и моята съпруга вече казва, нещо ми боли, викам, не знам какво, викам, кораме ми боли. Аз викам, какво ли, що, не знам, какво става с нея. И тя вика, ще ходим на преглед, викам, добре. Отиде на преглед и аз работим в чисталището при Игов. И тя идва при мене. Каза, Пепи, трябва да се оперирам. И аз гледам се, викам, какво става? Какво е с тебе? Тя казва, миома. Не знам, до сега нямах такиви проблеми. И когато уйдехме в болницата, и аз отвънка се молим, тя влиза вътре. Почвам се молим, почвам да плачем. Викам, Господи, моля те се да помолиш на съпругата ми. Когато почнах да се молим, излиза доктора. Вика, ти ли си на дете на мъж? Викам, да. Всичко ми навика добре. Прегледахме я, вика. Значи, всичко вика доброкачествено в нея, няма да има страшно. Викам, добре. И тръгнахме, дойдехме си, нали, оттам, от болницата. И седяхме малко дома, така. И вече трябва да ходи в Дупница, в болницата. Викам, аз следвам с тебе, не, вика, колега ми, вика, от работата, вика, че му донесат, вика, удобницата в София, това, удобницата в болницата. Викам, добре. Тя отива в болницата и аз пак почвам се молим. Викам, Господи, ако е волята ти, нека да отмине всичко чрез ръката ти, ако не, викам, Господи, молят се, ти да слушаш твоите пробуди и ръце. И почвам да плачем дома. Викам, Господи, ако не, викам, спира ножа, не знам кога ще операцията. И, не знам, казаха 5-6 дена, че стои в болницата в Дупница. И аз дома само се молим. Викам, Господи, знаеш, не молим, от сърцето молим. Ти си дал жените. Затова те молим, Боже, да ми помогнеш. Аз винаги бех в сълзи, с мъка, с велика кулине. Винаги плаках, говорих на моите братя да се помолят.
Викам, помолете се, съпругата ми в болницата, не знам, че кога е, че операцията. И когато вече дойде, нали, този час да се оперира съпругата ми, и тя се обажа на телефона ми, вика, каза лекара, ни да ядем, ни да пием, нищо. Викам, готово. Почвам дома да се молим, коленичам. Викам, Господи, отведа тя на операция. Аз почвам се молим. И знаеш ли колко е грозно, когато няма със теб човек, дойди с тебе да имаш гръб малко, няма. С кого да се сподели мъката си дори. И когато дали отдеха съпругата ми в операционите да оперират, и аз тръгвам дали и аз я на добри съпругата, тя с мен е жената. Отивам там в болницата в Дупница, влизам вътре, доктора каза, вече не те операционната, вече оперира в момента. Благодарим на Бога, след това на моя шеф Игов, той беше там с мене. Само ми каза, Пепи, нали ти си в вярата, защо толкова, защо толкова си в това паника? Вика, защо? Вика, дали си християн човек? Бог вика, няма да остави съпругата ти. Че всичко, че мине по-ушно. И благодарим на Бога и на Асия, и на моят брат Игов, които беха с мене. И когато вече оперираха съпругата ми, знаеш какво каза доктора? Добре, че тя дойде на време. Иначе това раснеше в нея. И доктор му каза, когато вече тя беше оперирана, и доктора каза на съпругата ми, на утрешния ден, отива при нея. Казва, момиче, ти имаш най-голем късмет. Не знам колко време това в тебе, но ти имаш най-голем късмет. И знаете какво каза доктора? Да са моята съпруга. Може ли да те попитаме нещо? Тя каза, да. От вас никой има ли вярващ? И съпругата ми каза, че мъжа ми, той отива на църква. И доктора казва, от молитвите му, ти си добре. И всичко мина чрез Бога. Вижте какво. Когато имаме нужда от нещо, независимо каква болка имаме, какво страдание минаваме, трябва винаги да издигаме Христос на първо място в живота ни. Защото аз знам, че без Бог нямаше да мине тази операция. И благодарим на Бога, който даде втори шанс на моята съпруга да живее. Сега искам да ви прозвам с един стих от Божието слово. Може ли? Псалом 50:15. Призови ме, дана на пас, аз ще избавим, а ти ще ме прославиш. Бог да ни благослови, това е. Точно така е. Жените може да излезнат да се умият нозете. Да благодарим на Бога и след това за Пепи, за това, което Господ направи с неговата съпруга. А сега иска ли някой да разкаже своята опитност? Сега е момента да хвалиме нашият Господ Исус Христос.
Заповядай, сестра. Благословена събота на всички. От многото притеснение се отлагам. Бог ме благослови с две внучета и с двете имам опитности. Голямата се роди с препитани стави. Казаха, че до шестия месец трябва да се оперира, за да приходи. Но аз ще кажа набързо, да не разкажа много. Трябва да се оперира и тогава да проходи. Но благодаря на моя Бог и силни молитви, без операция тя ходи, не само ходи, тича. Малкия се ражда с инфекция на червата. На 10 дни бебе постъпвам с него в болница. Той не се оправя, той се влушава. Много се влушава. На 18-тия ден, 8 дни в болница с него, 18 ден идва докторката и казва: няма как, бабе, няма как, не може. Не може да го възстановиме, какво ли не направихме, но не става. Дигаме го на София. Аз казвам: защо, Боже, къде си? Защо? И след малко някой сякаш ще казва: спокойно, там ще си по-добре и ще го възстановят. Дигат ни на София. Много доктори се събират върху него. Няма никаква реакция. До вечерта се влушава. Много доктори, много апарати. Той беше само на 18 дни бебе. И доктора се обръща като мен и казва: бабе, няма какво да те лъжеме. Това бебе е много зле. До сутринта, ако цели, с Бога напред, моли се, бабе, с Бога напред, знаете ли какво е да очакваш на 18 дена бебе внучето ти? Най-лошото. Аз почвам да креща: Боже, ти си ме благословил с тях, ти ми го даде, сега ти ще ме го спасиш. Цяла вечер пех и се молех. Идва доктора след малко и казва: бабе, вашата докторка ни се обади и каза, че неговото лечение е глад. Знаете ли, 18 дена, бебе, от 6 вечерта до другия ден, до 3 часа. Без мляко, без вода, само на системки. Той вика: няма да плача, напрочи ще се тръщка, но няма да му даваш абсолютно нищо. Казвам: добре, докторе. Много молитве, много молитве. Бог се намеси и го изсери. Изписват ни и ни дават протокол за 3 месеца на лечебна хумана. Като отиваме с моя съпруг да вземем, тя струваше 90 лева на кутия, която я правиха от Русия. И мъжа ми вика: Зоя, има Бог. Затова ти спрати на София да го излекуват и да пие хумана, която струва 900 лева на месец. На третия месец отиваме на София и докторката казва: това ли е Беатрисио? Казвам: да. Като го гледа, напълно, вика, той излекува напълно, неговите черва са излекувани. Сега може да яде всякакво мляко и каши, пиорета, което той не знаеше друго, освен лечебна хумана. Той е напълно изсерен. Всичко сега може да си пие и да си яде каши. Благодаря на Бог. Много големи опитности имам, но накратко ги казах. Мерси. За всичко да бъде слава на нашия Господ Исус Христос. Друга опитност има ли? Тогава ще ви разкажа малко по-весела опитност. Не е толкова тъжна. Миналата година садихме градина в селото. Водата, както винаги, беше по-слаба.
И нашите комши се сърдиха, защо и ние поливаме. И аз оставих така, викам, ай да нямаме неприятни неща, оставихме. Помолих се, не минат два дни, мили приятели, като почна един дъжд, 7-8 дни без да спре. Тогава идва моята комшика и казва, Влади, това е проклятие. Това е, че ние се карахме с теб. Помоли се сега да спре дъжда. Аз само и казах, това е Божия работа. Мина се една седмица, спре дъжда. След това една градушка, ама градушка. Як. И знаете какво се случи? В цялото село градините ги унищожи, само моята градина и на съседите не. И чувам тогава по телефона, обажда се нейната комшика, при тебе как е? И тя знае ли какво казва? При мене има вярващи хора. Моята градина и неговата градина абсолютно не е пипната. Нека Господа ни помогне наистина да се доверим на нашия Исус Христос. И сега, знаете ли, сме добри отношения. Тая година изобщо не мина при забележка за водата. Защото сигур знае какво може да се случи. Друга опитност има ли така малко по-весело да е? Да не е чак толкова тъжна да плачеме. Да хвалиме нашия Господ Исус Христос. Ризо, имаш ли някаква опитност? Ако не песен, хористите половината са тук. Ако желая някой път да пее, сестра Галя има опитност. Тя па се срамува. От место, ако искаш. Пак не иска. Какво да правим, хора? Дай да изпееме тогава песен. 221 песен. Найдене. Ако някой не си измил нозете, може да го направи сега.
Ако има жени и мъже, които не са си умили нозете, може да го направят сега. Аз само искам да задам един въпрос на църквата. Преди малко спяхме песен. Имаше една непозната дума, коя ви направи впечатление. Глуми. Точно тази дума какво означава? Шега, закачка, подигравка и присмех. Неприлични глуми означава шега, подигравка, закачка и присмех. Ние точно това си говорихме с старейшината. Колко непознати неща пееме, обаче дали си даваме сметка на значението им. Най-хубавото при Божият народ е, че Господ ни е научил всичко да търсим. С отговорът му. Има ли го, какво означава, какво е, що е и как е. Така че днес Господ ни е благословил да пеем тази песен, но ние трябва, когато срещам нещо непознато, направете си труда да го разберете какво е, защото по този начин ние ще знаеме по-правилно какво говорим, какво се покланяме и в какво вярваме. Ще помоля тези, които си мият нозете. Не забравяйте, че много народ ви чакаме. Вместо да си говорите, действайте по-бързо. Мисля, че ме чувате. Благодаря за което. Тези, които останахме вътре, ако имате нещо да разкажете, можете. Ако имате въпроси, може да питате. Айде, Сашка. Имам въпрос. При възкресението на Христос, колко хора възкреснаха с Него? Да си дете на Неговото възкресение. Айде, брати, някой от вас, ако иска, може да се намеси. Заповядай. Имам трима старейшини зад мен. Айде. В Библията не ни се казва колко души, казано много гробове бяха, нали, отворени и мъртвите се върнаха, но според това, което ние имаме като информация духът на пророчеството, това са 24-те старейшини. Заповядай. А тази бройка дали влизат Моисей? Мисля, че да. Да. Добре. Приятели, това го пише, само секунда да го намериме. Матей, дайте ми малко време. Трябва да го потвърдиме с стих, така ви уча. Само да го видя дали беше Матей или Марк. Може да го пишете, че гробовете се отвориха и там ще го отвориме по-бързо. Хайде, помогнете ми с Библията, ако го намерите, къде пише, че по времето на възкресението на Исус гробовете се разпукаха и мнозина, които бяха умрели, се върнаха в домовете си и казаха какво се случи. Намерихте ли го? Пощо така, благодаря, 27. Нека да го намериме. Матей, 27-та глава, от 52 стих ни се казва, че не само Исус е възкръснал в този ден. Гробовете се разтвориха и много тела, нямаме бройка, на починалите светии бяха, какво? Следващия стих. Които като излязоха от гробовете след неговото възкресение, влязоха къде? И се явиха на мнозина. Дълбоко вярваме, че може би това са 24-те старейшини, които са на небето. Не старци, защото на небето старост няма. Нали, в някои преводи пише старци. И ние сме свикнали с тия белите бради. Да, но дори и да са с белите бради, не са старци. Да, за нас да. Но на небето времето не е като тук. Добре, благодаря. Страхотен въпрос. Страхотен отговор. Добре. Така. Сами търсим. Така, имате ли нещо друго да питате? Заповядай, брат. Четири евангелия и колко евангелисти са писали?
Айде, един библейски въпрос, ние ги знаеме отговорите. Кой може да даде отговор, може да вземе участие, да отговорим на брата. Айде, ако се сещате, моля, брат Сашо, затрудни църквата, ако имаш отговор, дай го. А, добре, извинявам се, да, брате, заповядай. Четири евангелия са, три евангелии са писали и четвърти евангелия. Защото Марк е другото име на Йоан. Добре, само че Марк си е Марк. Разбираш ли? Да. Марк е Марк. Четирима са. Заповядай, брате. Защо на небето ще вземем Господна вечеря? Айде да чуеме. Имаме ли отговори? Да, брата, дига ръка. Заповядай. Там няма как интернета да работи. Да, за да се изпълни. Няма да взема от този плод на лозята, докато какво? Не вземеме заедно от Господната трапеза. Затова, за да се изпълни Божественото намерение. Добре, още. И аз не можах да разбера, макар че има логика в това, което говори брата, обаче ни се каза, че те са четирима евангелисти. Естествено, когато говорим за евангелистите обаче, ние не трябва да забравим, че едно от Евангелията е писано от един, който не е апостол. За онова време само, че. И това е Лука. Да. Доктора Лука. И той записва по това, което чува от информация от хората за това, което е преживял Исус. Да. Добре. Но, ако трябва да сме по-категорични, Библията пишат категорично около 40 пророци и евангелисти. Това е. Библията е най-четената книга в света, но Евангелията са писани. Защо пък аз ще задам въпрос? Четири Евангелия и те се повтарят. Не можеш ли едно Евангелие да приключим? Първо, какво означава Евангелие? Ето, четирите посоки, добре. Айде, брата, дигна ръка. Може ли, братя, да се даде микрофон и братята вътре в залата са любопитни да чуят какво се случва? Задръж, брате, отговора. Имаме ли още хора, които да чакаме? Приключваме. С отговора на брата приключваме. Бъдете по... Така, приятели, тези, които сте готови отвън на улицата, моля, приближете се навътре, за да може да си мине всичко нормално, както трябва пред Господа. Заповядай, брате, с тебе свършваме. Пасторе, пасторе, тука съм. При първото пътуване, когато апостол Павел тръгва с Йоан, с Варава, неговото име се говори от неговата майка, която се казва Марка. Да. И той използва името на Марка. Значи, Евангелието на Марко е също от Йоан. Благодаря, точно това, което каза Сашката. Значи, това е много важно ние да знаем, защото хората искат да знаят с точност други деноминации. Че се среща някой от вас,
от моите брати, от моите сестри, да имаме готови отговори, както днеска постъпи с Библията, това е така, това е така, да говориме от Библията. Благодаря. Защото Словото си остава Словото на Бога. Е. Благовестието е също силата на човека. Амин. Благодаря ти, полезна информация, приятели. Това показва, че ние трябва да търсим, да четем. Много често казвам, един празен кладенец, какво да ползваш от него? Ми няма какво да ползваш. И затова е хубаво наистина да правим това, което е угодно на Господа. Скъпи приятели, след всичко, което вече направихме, казано от Господ Исус, в Коринтин 11 глава, стих 24, ще прочета. В онази вечер, когато апостол Павел припомня на тези, които са последователи на Христос и неговото служене на земята, той казва записаните думи в Коринтияни 11 глава и там 24 стих, да го прочетеме заедно. И като благодари, разчупи и каза, това е моето тяло, което е разчупено за вас. Правете това за мое възпоменание. Скъпи приятели, всички трябваше да запомнят, че за да участват в Господната вечеря, нещо трябва да запомнят. И ако сега се приберем у дома и хората казват, защо си взел Господна вечеря? Имаш ли отговора? За какво сме взели Господна? Защото възвестяваме смъртта и възкресението на Христос и запомняме, че Той ще дойде втори път, за да може да се изпълни писаното. Така ще помоля всички ни да не забравим тези важни истини. Ние ще направим същото, като вземем хляба, благодарим и го разчупим. Моля църквата да се изправи.
Боже небесен, благославяй хляба си му на тялото ти. Моля те да бъде за благословение на Твоят народ днес, Господи, когато протегнем ръка. Поднови завета ни, прости грехът ни, Татко, приеми поклонът ни, за да си отидем у дома. Възвестяваме Твоята смърт, възкресение, но и Твоето второ идване, Господи Исусе. Моля те, помоги никога да не се уморяваме да Ти служим. Никога, Господи, да не сме победени от злото, но ни въоръжи с небесна сила, за да бъдем това, което очакваш от нас. Ето народът Ти пред Тебе. Прости ни в името на Исус, те моля. Амин.
след хляба, Исус каза: така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв. Това правете всеки път, когато пиете за моето възпоминание. Това ще направиме и ние. Църквата нека се справи. Татко наш, благодарим Ти, че Ти даде живота си за нас, грешните хора. Господи Исусе, ние сме грешни и достойни, прости ни. Прости на всичките, които са тук, Господи. Моля Те, благодарим Ти, Боже, че Ти си оставил Твоите символи, за да може да участваме в Твоята смърт. Господи, благослови виното, благослови всички хора, които ще посягат. Моля Те, Боже, нека го взимат за благословение, за мир, радост и щастие в техните домове. Благодарим Ти за всичко, което прави за нас, Боже. Нека бъде Твоята воля за всичко. Амин.
Само още една табла чакаме. Още веднъж да питам, има ли пропуснати за хляб и вино? Моля дяконите да отчетете отпред какво става. Има ли? По залите, моля. Добре, благодаря. Приятели, нека се справим. През това време ще чуем една хорова песен. Честито казваме на цялата църква.
Нека с тези нови сили да вървим всички заедно и достойно по пътя към небето. Благословен е този миг, свещен, когато хляб и вино са дарен, да свържат ни с небесна любов и да простят ни грешният низов. Хлябът свети в дланите ни смирени, кръвта на Господа, виното червено, тялото му в жертва света, да носи мир, спасение, чистота. Сърцето тихо моли се сега, прости, о Боже, нашите дела, Твоята милост да ни съпровожда във всеки ден в трудност и тревога. В хляба вкусваме Твоята любов, във виното свята Твоя зов. Дари ни мир и пътя покажи, в ръцете Твои ние сме деца. Господи, прости ни нашия грях, на Твоята жертва нека сме на прах. Вземи ни в обятията Ти свети и вода ни и води ни в правилни пътеки. Амин. Боже велики, от сърце Ти благодарим за това свято причастие, което остави. Мили Татко, ние днес всички се докоснахме до Твоето тяло. Докоснахме се до Твоята свята кръв. Мили Татко, един ден желаем всички от Твоите ръце да докоснем святите причасти. Моля Те, помогни всички да бъдем там. Боже мой, моля Те, помогни с тези нови сили да вървим по пътя към вечността. Нека да запазим тази чистота, която Ти ни даваш. В името на Исус се помолихме. Амин. Само да напомня, ако има някой, който изпусна Господна вечеря, до вечера, по изключение, ще можем да дадем, но тук в църквата. Моля ви, ако някой е пропуснал, нека да ни се обади, за да може да му дадем. Благодаря.